След като се удивихме от възможностите да слушаме музика под водата без никакви проблеми с S01 модела на Fujitsu, в момента разглеждаме модел, чието име е ROS и притежава 4,7 инчов, мисля, екран с Full HD резолюция. Това обаче не е най-интересно. Вече сме виждали такива телефони навсякъде из MWC. По-интересното тук е, че има една нестандартна функция, която само трябва да я намеря. Термометър и измерване на влажността на въздуха. Дори ни казва и индекс на комфорта. Според Fujitsu в момента трябва да сме щастливи, както виждам от малкото човече. Ние определено сме такива, защото Fujitsu днес ни представят много интересни смартфони. Камерата е 16 мегапикселова и може да снима Full HD видео. Освен това, самият телефон може да бъде потапян във вода и използван във вода. И точно както другия модел, който ви показахме преди малко, няма затвори на жака за слушалките и на останалите портове. Предполагаме, че същата технология е използвана и тук и тя най-вероятно ще му даде възможност да работи под вода, така както ние успяхме да го тестваме. Сега ще попитаме и каква ще е цената. Не е ясно каква ще бъде цената, всъщност не могат да ни кажат и дали ще излезе и кога ще излезе на българския и европейския пазар, но да се надяваме, че това ще е така, защото телефонът определено е много интересен, дисплея му е качествен и разполага. За сега, за съжаление, се предлага само през мобилни оператори, т.е. с тарифен план към определен оператор, но надяваме се, че наистина повече хора ще имат възможност да се докоснат до това устройство. Наистина то е доста интересно.